Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. За три дни срив цената на доматите, произвеждани в полето край Петрич. Земеделците не могат да повярват на случващото се и трудно намират обяснение. Да продаваш едър розов домат за цена 40-50 стотинки килограм, другите на 30 стотинки. Емил от село Първомай има 3 декара оранжери, в които отглежда домати. В работата е ангажирано цялото му семейство. Единственото, което мисли, че е повлияло драстично на цената, са горещините и зреенето наведнъж на продукцията. Това е на 40 стотинки, където го виждате, екстрата. Едър, розов домат? Да, 40 стотинки. Цяло сутрин го продавам на 40 стотинки. Идват ли да купуват? Пазарят ли се или? Днес съм продал около 100 кило, 120. Как си обяснявате, че толкова падна цена? Нямам представа никога, не знам. Дали от вносове или от какво е, нямам представа. Сега спомняте си да имам такъв период? Ми поне аз не. Се занимавам кой знае колко отдавна от земеделие. Те по-старите където могат да знаят, ама не. Какво ще правите сега с тези домати? Еми, утре идвам последно, с нощи свърлих около 70-80 кг. Това другото, където презрял ще изсвърля, като ги преработа, па толкова изсвърлям и продължавам. Обаче продължавате? Еми, какво правя? Нямам друг избор. От държавата някаква подкрепа имате? Не, няма, не съм регистриран. Срив много голям. Много голям, днеска 50-60 стинки домат, хубав. Едър домат, 50-60 стинки. Как си го обяснявате като земеделец? Как си го обяснявам? Много знам, аз не мога да си го обясня. Нос ли има, шо има, не знам коя работа там, свърх производство ли има, не знам. От един път да е озрял? Стана 3-4 дена, стана от лев и нещо на 50 стинки. И търси ли се, купува ли се и на тия? Купува се, то кога няма цена не се и купува. Не се и купува, тогава и става пълен батак. Какво ще стане с разходите, които сте вложили, за да имате това производство? Разходите не може да ги избиеме, това е лошо. Разходите са много големи за домата стена, особено с тази тута, прословутата тута. Ние на едно пръскане даваме по 300 лева най-малко. На едно пръскане. Разходите са големи, а като няма цена, обвисваме. От управата на тържището за плодове и зеленчуци край Карналово не си спомнят също през последните поне 5 години да е имало такъв спад в цената на доматите. Търсенето също е слабо. От 3-4 дни озряха на един път оранжерите на всички и срива е голям. 30-50 стотинки е цената на домата в момента, което е пагубно за производителите. Година, в която да е било така близко? От 6 години съм тук, това нещо не е било до сега. От къде идват търговци? Идват си в Благоевград, София, обаче слабо, няма дърпане. Домат има много, няма, не го дърпат. И затова се получава това нещо. А домата е хубав, перфектен, в момента и така. До 4 дни може да стои доматът, след което се разваля. Така много стопани ще бъдат принудени да изхвърлят продукция, ако не се купуват дори и при тази ниска цена. За печалба е абсурдно да се говори. За съжаление и за покриването на вложените пари в производството също. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.